Здравейте от Свиленград, където квартал Гебран беше залят тази сутрин от скъсана дига на левия бряг на река Марица. Ние видяхме, че целият квартал плува във вода. С БТР обиколка на засегнатите къщи направиха президента Росен Плевнелиев, еврокомисаря Кристалина Георгиева, вице-премиера Цветан Цветанов. Наш екип също беше на една от машините и успя да заснеме тази страховита гледка. 90 души от Гебран са евакуирани. Те са настанени в дневния център за хора с увреждания, по хотелите в Свиленград, а болните в местната болница. Тук е родилката, която тази сутрин беше извозена с БТР от залетия си дом до болницата. Стана ясно, че тя е родила момченце. Министър Цветанов дори се пошегува, че то трябва да носи името Снежко предвид ситуацията тук. След огледа на залетия квартал, еврокомисаря, президента и вице-премиера се срещнаха с кмета на Свиленград. Те подчертаха, че акцент трябва да бъде превенцията в подобни ситуации. Затова и се възлагат големи надежди на подготвената водна реформа, с която всички язовири да минат под една шапка. Плевнелиев подчерта, че сега нещата са под контрол тук, но се очаква ситуацията да се усложни следващите дни. Може да се появят снегонавявания. Кристалина Георгиева пък каза, че Европа помага и ще помага. Тук за Свиленград ще са нужни турби и подвижни мостове. Това бедствие, ако ни отвори очите, да обръщаме повече внимание на превентивните мерки, страданието на хората няма да е напразно. Нека да сме наясно, че е възможно тепърва да се появят тежки и трудни ситуации пред нас. Затова е необходимо да имаме анализ на критичната инфраструктура, да имаме анализ на риска, да имаме превентивни планове за действие. Това, което обсъдихме току-що с кмета и неговия екип, е именно това. Трябва да знаем, че по отношение на язовирите в България водната реформа трябва да бъде доведена до края. Имаме 220 големи язовира, имаме над 3000 малки язовира. Свиленград не помни подобно бедствие. Градът е бил заливан така сериозно преди почти 50 години. Това за сега от тук. За телевизия Европа от Свиленград предаде Ани Балджиян.